Здравейте, скъпи приятели! Сега ще ви представим най-новата звезда в света на детските книжки. Меката книжка от плат с дръжка за закачане. Представете си книга, която не е само за четене, а и за докосване. Със своите изчистени форми тази книжка е идеална за възприятието на най-малките ни приятели. И това не е всичко. Всеки път, когато вашето детенце държи книжката си, то влиза в света на въображението и на ученето, а с удобната дръжка за закачане